Следващите ни гости в предаването сутрин с нас отново с информационен повод. На 24 октомври в Художествената галерия в Стара Загора от 18 часа ще има концерт «Пролетно море» – японски произведения в изпълнение на Кейко Танака – флейта, Юки Такахачи – виолончело и Мануела Манолова – пиано. Тези тримата сега са в студиото на телевизия Загора, за да ни разкажат за този концерт, защото той стана вече традиционен. Миналата година също имаше такъв концерт, посветен в рамките на дните на японската култура. Здравейте! Здравейте! Здравейте. Инициативата е на Художествената галерия, те са организатори, така да кажем, нали? Най-вече, да. Организаторите, които правят това събитие, са ръководството на Художествена галерия Стара Загора. Те всъщност се свързаха с Кейко още миналата година и я поканиха да направят концерт. Съответно, тя се обърна към мен за съдействие и така се случиха нещата и така всъщност тръгна този проект от миналата година, след което имахме друга покана за концерт в София по повод деня на Хирошима 6 август и тогава разширихме и обогатихме програмата и тази година, тъй като отново имахме покана от галерията, решихме да поканим още един колега японец. Разширявате се? Разширяваме се, да. Обогатяваме репертуара и искаме да представим възможно повече от японската музика и от този репертуар, който тук за България е изключително непознат и много интересен. За мен също беше много интересно да се запозная с трябва да кажем, че преди може би няколко дни беше открита изложба там. Точно така. С японски произведения, т.е. една друга част от културата също е представена и подредена в една от залите на Художествената галерия, така да кажем. Да, и на това откриване Кейко имаше солово изпълнение. Вие свирихте, да. Разкажете ни малко повече, първо да представим на аудиторията и двамата. Всъщност и тримата, защото ние и вас за първи път ви срещаме в студиото. Какво правите, с какво се занимавате иначе, освен с този концерт на 24-ти? Основно с музика. Да. И започвате вие, защото вие сте си с родния български, те са с малко по така сложен български, да кажем. Да. Но ще говорите и вие на български, нали? Само малко. Малко, да. Много добре говорят дори, бих казала, че това е похвално от моя гледна точка, че те имат желанието да разговарят и да комуникират на нашия роден език. Тоест, комуникациите се случват основно на български и по-малко на английски език. Та за вас няколко дами? Така, аз съм пианистка, както става ясно. Стана ясно. Да, завършила съм Националното училище за музикални и сценични изкуства Христина Морфова, тук в Стара Загора, след това Музикалната академия Панчо Владигер в София и след това се върнах тук и основно живея в Стара Загора и се занимавам с изкуство. Доста години работих в операта като корепетитор. А сега, от миналата учебна година, вече работя в музикалното училище, преподавам пиано и корепетиция с тромпетите. Да. И между тези основни неща изпълняваме концерти, когато имаме тази възможност, когато ни поканят някъде, да. Защото... Създавате си допълнителни удоволствия, така да кажем. Точно така. Да. Всъщност това са удоволствията в допълнение, нали? Да. Но това да научим младото поколение също да оценят изкуството и да се занимават с изкуство. Било то пиано, флейта, виолончело, няма значение. Да. Както и с певците. Хубаво е, всеки път казвам, като дойда творци в студиото, че е хубаво човек да си изкарва хляба чрез удоволствията си, да. Точно. И чрез занимания, които обича, хобита и други. Но така, сега да представим и вашите така колеги. Ами, ако искат, те могат да кажат нещо за себе си. Ако им е трудно, аз мога Кейко, да допълня. Да, Кейко Танака, откъде сте и какво ви доведе в България? Аз съм от Япония, Чиба град, наблизко Токио.
Аз живея тук 6 години. Маничко голямо, нали? Да, аз обичам Стара Загора, защото по-спокойно и аз работя опера Стара Загора. Много обичам музика и колеги и още има аз хазайка, като майка ми. Да, да. Много, много да. Харесвам. Да. Да. 6 години не са малко. Да. Почти като близък град вече, почти да не кажа роден. Добре, няколко думи и от... Мен ми е малко трудно с имената. Юки Такахаши. Да. Казвам се Юки Такахаши. Аз също от Япония съм. От преди 6 месеца започих да уча... работя и живея тук. И сега уча на български. И също разбира се музик. И сбирам на виолончело в операта. И аз много обичам тук, харесва. Защото когато бях в Япония, много бях заето, има много работа и живота ми беше като само за работа за мен. Напрегнат, да. Да, сега само искам да говоря на български по-добре и... За 6 месеца това е забележителен успех. Да, наистина, поздравявам ви. Много различен е българския и японския, така че... Много да. Предполагам, вие много по-добре знаете разликата, но наистина ви поздравявам за начина, по който се изразявате и все пак сте научили този труден език и далечен за вас език, да, за да се чувствате добре. Още повече ще задобреете, както се казва, благодарение на му. Но пък вие владеете универсалния език на музиката. Това е вашето предимство на всички. Разкажете ни малко сега за как го нарекате Пролетно море. Кой ще говори, не знам. Предполагам. Аз ли? Да. Идеята дойде... Да, и какво съдържа? Какви произведения? Идеята за заглавието на концерта дойде от съвсем спонтанно, от името на една от пиесите. Общо целият концерт съдържа 8 пиеси, една от които е цикъл от 5 пиеси, които основно са базирани върху фолклорни песни, японски фолклорни песни или теми. Повечето от тях, разбира се, това са аранжименти за флейта и пиано, за виолончело и пиано, както имаме и изпълнение за трио, флейта, виолончело и пиано. Повечето от тях имат много интересни текстове тези песни всъщност това, което аз забелязах, запознавайки се още от миналата година с този тип музика е, че те много държат и спазват своята традиция. Всичко е в основата на всичко е споменът за миналото. И това, което пазят и носят в сърцата си, всъщност е свързано с традицията. Тоест, те не забравят своето минало и винаги вървят напред, съобразявайки носейки се, това, носейки да. Това в себе си. Времено са толкова модерно общество. Да. В същото време, да. Може би за това... Забележителен баланс между минало и настояще. Да. Да. И връщам се отново на заглавието. Тъй като това е първата пиеса, която изпълняваме, тя се казва Пролетно море. В оригинал тази пиеса е написана за традиционните техни инструменти кото, което е като арфа, само че е разположено хоризонтално, т.е. струнен инструмент, на който се свири по този начин. Не сме виждали май такива инструменти в България. Тук не. Да. И за един инструмент, който е може ли да кажеш шакахачи, което мога да го прилича като нашия кавал. Това е права дървена флейта. Техен вие свирите инструмент. На такъв инструмент. Не. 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 Решихте покрай флейтата, може би е нещо близко. Да, но е различно шакахачи, такова флейта. Да, да, да.
Ние свирим аранжимента на тази пиеса, който е за съвременната класическа флейта и съвременното пиано, което напълно може да наподоби като звук и като тембър и като штрихи качествата на арфата и съответно на кото, този техен фолклорен инструмент. Но исках да обърна внимание, че това, тази пиеса не е песен с текст, както другите, но си е традиционна, написана за традиционните техни инструменти. И другото интересно е, че тя е много популярна точно в дните на Нова година. Тоест, да, при тях тази пиеса се изпълнява основно по Нова година. Мога пак да го свържа с нашите традиции, понеже постоянно правя връзки и съпоставям нещата, за да си ги обясня и да го почувствам, да почувствам тази музика по-близко до себе си. Както при нас Дунавското хоро. Асоциацията е Нова година, да. Да, за тях това пролетно море всъщност е посланието за новата година, посрещането на новата година, да, и на новото начало. И тъй като това е първата пиеса, която изпълняваме в концерта, решихме това да бъде и заглавието тази година на нашия концерт. Другите пиеси, както казах, също са по традиционни японски мелодии и песни с аранжименти за инструментал. Има и една съвременна, на която искам да обърна внимание. Тя е цикъл от 5 малки пиеси, написана композитора. Трудно ми е да говоря за имената на композиторите. Ще ги пропуснем, ако искате, да, или те ще ни ги кажат, защото аз ви разбирам напълно, да, с това с имената. Първо не ги произнасям правилно и затова предпочитам. Да. Да. Но тази пиеса, която е цикъл от 5 малки пиески, всъщност е написана през 1940 година по време на Втората световна война и автора я пише вдъхновен от спомените си през своето детство. Пиесите са именувани Пролет, Сантиментално, Малка птичка, Спомен и Деца. Тоест, отново имаме спомена за миналото, традициите, които дават подкрепата, може би, те да вървят напред. Има една много особена нежност и деликатност в наименуванията и въобще в отношението на японците към изкуството. Изключително голямо. Не знам дали правилно съм усетила от кратките ми срещи тук с събеседници. Напълно. Напълно сте усетили. Както е това, че те, освен традициите, много възхваляват природата. Да. Това за тях също е много важно. Като черта от характера, да, националния. Да. Една от пиесите, която е за соло пиано, се казва... Там сте вие. Да. Да пуснем малко, извинявайте, че ви прекъсвам, но да пуснем малко, имате запис от миналата година, от концерта миналата година, за да придобият зрителите малко по-пълна представа. Да, ето, виждаме вече на монитора и чуваме.
Сега вече можем да говорим и на фона малко на музиката, но мисля, че зрителите придобиха представа за наистина това е звучи доста космически тази музика. Не знам дали е традиционна японска, но видяхме, че сте с кимоно, с народна, в смисъл с типичната носия японска. Сега така ли ще излезете на концерта пак? Нета година аз взех кимоно за пролет. Ние имаме различно четири сезон. А за четирите сезона имате различни видове кимоно? Различно кимоно и различно когато играя и парти, такова различно място, различно кимоно. Според мястото и кимоното, да, разбирам. Точно така. Тази година ще бъдете с друго кимоно, да, разбирам, да. Да. Добре, ще бъде интересно. Да. А вие как ще бъдете облечени? И аз донесах от Япония нещо... Типично. Да. Да. Различно, сигурно. Различно. И то, да. За жена е... Да. По-лесно ли е за жена? Най-важно. Най-важно е, така е. Да. Ами добре, да отправим още веднъж една покана към хората да ви гледат, да ви слушат. Да, заповядайте на 24-ти, този четвъртък от 18 часа в художествена галерия Стара Загора, за да се насладите на различната музика, за да усетите японската култура. И колкото повече нови неща научава човек, толкова повече обогатява света си. Имаме тази възможност да направим това чрез тези дни на японската култура, които са така присъстващи в календара на Стара Загора. Така че добре дошло и за нас е привилегия да можем да видим това. Благодаря ви още веднъж за участието и ви пожелавам успех на концерта. Ще дойдем да ви гледаме. Предполагам, че и други хора ще дойдат, така че стискаме палци, да. Благодаря. Репетирате още, сигурно? Да. След малко отиваме вкъщи, за да репетираме. За да репетирате, да. Вие в тази конфигурация не сте се явявали пред публика, нали? В тази конфигурация не. Да. Но с Кейко, освен японската музика, ние работим и други проекти и с нея просто отдавна така някак си си паснахме. Може би защото аз лично оценявам много това, че те носят в себе си отговорност и дисциплина. Да. Което влагат и в това, което правят, т.е. в музиката. И много лесно се работи с тях. Внимание и деликатно също, да. Да. Да, което е много мило и радва в човешките отношения. Нещо, което на нас като че ли малко повече ни липсва това внимание към детайла и тази деликатност. Да. Благодаря още веднъж. И ние. Рекламите.